Добър ден и добре дошли на нашия канал Букет от нашите зеленчуци. Ето, почнахме да вързваме. Това са корнишонки. Почнахме да ги вързваме. Някои са вързани, други все още не сме успели. За сега горе-долу нещата се получават добре. Корнишонките вървят не много отлично, но това е при нас толкова, колкото можем. Но не това искам да ви покажа. Не това искам да ви споделя. И не това искам да ви разясня. Днес може би ще я занимавам с някои други растения, които тепърва ще започнем да се разсаждат, да се сеят семената на салатките, където след малко ще ви покажа. Това са и нашите оранжерии, една от тях, която вече нещата почват да придобива някакъв груп или добър, или няма значение вид. Сега искам да ви занимавам с това, което разсаждаме, а това са салатките. Тук има. Това е следващата оранжерия, като не се вижда или не се вижда, няма значение. Една, две, бих казал, 3 оранжерийки с корнишонки. А тук в момента подготвяме. Тук подготвяме другите семенца. Семенцата на марулките, на салатките или кой както ги нарича. Аз по принцип ползвам торфен субстрат. Няма да казвам коя марка е. Без значение коя е марката. Всеки кой както намери за добре. Пълним таблите от 128 броя гнездата с торфния субстрат. А мокър. Наблягам на това, че торфния субстрат е мокър, преди да сложим семките. Слагаме си торфния субстрат, пълним таблите и започваме да слагаме семената на, няма да правя реклама на марката, и ги слагаме в гнезденцата едно по едно, където ще се погрижим за всяко едно растение след като покълнат. Това е ръчната количка. Кой кот може, кой както иска, така да ги съди, да пълни, да прави и така. На мен в ръчната количка ми е по-удобно, по-ми е добре. Тук са вече пълните. Да. Пак да не забравя, абонирайте се за канала ми. Харесвайте, лайквайте, коментирайте. Ще отговоря на всеки един коментар, когато мога. И ще приемам и поръчки за октомври месец, защото ще го продаваме. Но това допълнително в друго клипче. Така. А аз ли? Аз съм Ангел. Пак ще повторя, абонирайте се за канала. Харесвайте, не харесвайте, лайквайте, не лайквайте, сабскрайбвайте, кой както иска така да прави. Благодаря за вниманието. До следващия път.